Здравейте, скъпи приятели, аз съм Димитър Варучев. Добре дошли в канала и в видеото за днес. Видео, в което ще обсъдим една доста трогателна и наистина много мистериозна тема, а именно темата за безследно изчезнали лица. Знаете, това е доста чувствителна тема за голяма част от аудиторията и любителите на True Crime. Също така, точно тази ниша в моя контент е причината, поради която се занимавам с това и причината, която ме запали въобще по тези истории. Последния път, в който обсъждахме тема за безследно изчезнали лица, мисля, че беше през лятото на 2023 година, когато ви представих случаят по изчезването на Натали Холуей. Наистина доста интересна история. По мое мнение, това е една от най-интересните видеа, които някога съм качвал. Така че силно препоръчвам на всички да го прегледате, след като, разбира се, изгледате това видео и останете с мен до края, за да разнищим заедно изчезването на Макейла Бали. Макейла Бали е родена на 2 юли през 1999 година в Реджина, Канада. На практика тя е една обикновена тинейджърка, която е зарибена по видеоигрите, обича фентазита, комикси, също така практикува фотография като хоби в свободното си време. Майка й на име Пала Бали я описва като тиха, скромна и дори срамежлива, ненаситна читателка, която не обича нощният живот, честите излизания до късно и шумните компании. Въпреки това тя си има своите приятели и компании, в които е популярна и обичана. Много от нейните приятели твърдят, че е било удоволствие да се общува с нея, защото била страхотен събеседник, който винаги изслушва с търпение всички и отнася се с уважение. За нея се знае, че тя е била против пушенето на цигари, употребата на какъвто и да било вид наркотици, както и алкохол. Когато тя изчезва безследно на 12 април през 2016 година, тя не е обвързана, но няколко месеца по-рано прекъсва последната си връзка с момче. Въпреки това запазва добри отношения с бившия си приятел. След изчезването и нейна приятелка на име Шелби твърди, че след раздялата Макейла е поддържала контакт с поне 3 или 4 непознати онлайн хора, които познава реално от социалните мрежи. Но според нея това били просто приятели за чат, с които Макейла е убивала времето и скуката, с които просто се е споделяла за ежедневието. Но въпреки това силно се подозира, че в деня, в който тя изчезва, със сигурност се поддържала връзка с някого. Това, което затруднява разследващите да проследят следите на Макейла, докато те все още са топли, е, че всъщност тя е използвала анонимни приложения за комуникация онлайн, като по този начин за тях е невъзможно да проследят нито едно от обажданията, нито пък съобщенията, които тя е изпратила към когото и да било на този злощастен ден, и за полицията остава само единствено да разчитат на показанията от нейните познати и близки, с които е общувала. Полицията в Канада съобщава, че едно от тези анонимни приложения, които е използвала Макейла Бали на име Kik, е често използвано от онлайн или търсещи контакт с деца и престъпници, които отвличат млади жени с цел склоняване към проституция или донор на органи. Нейна приятелка на име Хана споделя, че месец преди изчезването на Макейла тя е получила пратка, която представлявала огромен букет с рози, но Макейла така и не споделя кой е подателят и на практика тази следа се превръща в безполезна за полицията. В понеделник на 11 април, което прави точно един ден преди изчезването на Макейла Бали, тя пише съобщение до своя приятелка с молба да я закара до местната банка на следващата сутрин. Малко преди това тя споделя и с други свои приятели, че не се чувства добре и че нещо я притеснява, но незнайно защо никой не приема думите й на сериозно. Нейн учител в училище също твърди, че когато е видял Макейла в часовете, му е направило впечатление, че момичето изглежда, меко казано, разтревожено и тъжно. На същия ден, когато тя се прибира от училище, прави обаждане до една от банките в град Йорктън, града, в който е живеела, когато изчезва. Тя се свързва с един от служителите на банката, като иска да разбере каква е наличността на сметката й, а след разговора тя превежда $25 по нея. В 6 часа и 41 минути сутринта Макейла отново пише съобщение до своята приятелка на име Оксана, като отново я моли да я закара до банката, но Оксана й отказва превоза, защото по това време банката все още не работи и било доста рано. Според думите на майката на Макейла, Паула, сутринта на 12 април не е имало абсолютно нищо необичайно в дома на семейство Бали, нито в настроението, нито в абсолютно нищо. Те закусили, а след това бабата на Макейла я кара с колата си до училището, като те пристигат там точно в 8 часа и 10 минути. Според разследващите, това е часът, в който телефонът на Макейла се свързва с училищният Wi-Fi. В 8:26 обаче тя напуска сградата на училището през задният изход, а в 8 часа и 51 минути тя е точно пред банката, в която влиза и изтегля $50 от сметката си. 15 минути по-късно камера за наблюдение е заснема в заведение за хранене, където тя сяда на масата и си поръча нещо за пиене,
като в този момент поведението й започва да изглежда странно. Очевидно тя носи раница, което е необичайно за нея, понеже според всички нейни приятели и познати, Макела ходи на училище с дамската си чанта, а не с раница, което е ясна индикация, че Макела вероятно е излязла от вкъщи с идеята да напусне град Йорктън, а не просто да отиде на училище. Във видеото на вашите екрани виждате как Макела Бали често поглежда към входа на заведението, а в 9 часа и 23 минути тя напуска сградата, после отново влиза, само за да излезе от другият изход. Странните действия продължават, когато тя се връща в 9 часа и 49 минути, сяда на масите срещу камерите, говори по телефона, после изглежда си чати с някой, отново гледа в страни през прозореца, сякаш очаква някого или се оглежда за нещо. В 10 часа и 12 минути тя пише съобщение до своята приятелка Шелби, че има нужда от помощ, после изключва и включва телефона си на няколко пъти и отново пише на Шелби, че е окей и че се е оправила сама. В 10 часа и 25 минути Макела излиза от ресторанта за втори път, а след около една минута тя отново се връща. Тук може да забележите как тя заговаря с случайна жена, сяда до нея на масата. С течение на разследването по-късно става ясно, че тя е питала жената да й съдейства с наемането на стая, понеже е на 16 години и не може да го направи сама, след което жената й отказва, а Макела си тръгва. Точно в 12 часа Макела отново се връща в училище. Там се засича със свои двама съученици, на които споделят, че планира да си направи екскурзия до Реджина, нейният роден град, за няколко дни. 2 минути по-късно тя напуска сградата на училището и се запътва към автобусно депо. Според служителите там тя е питала за автобусното разписание, но когато е разбрала, че най-скорошният рейс заминава в 5 часа, което на практика е след около 4 часа и половина, тя решава да не си закупи билет. Малко по-късно тя е забелязана в района на ресторант на име Trail Shop. За съжаление обаче нямаме кадри от действията, които тя предприема там. Казвам за съжаление, защото това е последното място, на което някой някога вижда Макела Бали. Буквално от тогава тя изчезва безследно и никой повече не разбира абсолютно нищо за нея, няма информация дали тя все още е жива и за това какво се е случило с нея. Около 3 часа и 40 минути след обяд на същия ден бабата на Макела е пред училището и с колата, за да си я върне в къщи. Макела не се появява и телефонът е изключен, а след около 5 часа Макела Бали е официално обявена за безследно изчезнала. След изчезването и всички записи от камери в града, които се засякли, биват изпратени към GIS, което означава, че властите са щяли да реагират и да приложат действията, които биха приложили, разследвайки най-сериозното престъпление, извършено в града. Така и се случва. Разследващите прекарват цели седмици, разглеждайки кадрите, на които се виждат последните мигове на Макела Бали, анализират поведението й и се опитват по всякакъв възможен и разбира се законен начин да успеят да влязат в социалните им мрежи, които продължават да съществуват макар и изчезването й, но по тях няма абсолютно никаква активност, с изключение на може би веднъж. Няколко месеца след като Макела изчезва, нейно съобщение в Snapchat, което тя е получила и не е прочела, когато е била там, бива отбелязано като прочетено, сякаш тя го е отворила и го е прочела, или поне човек, който има достъп до социалните им мрежи, за какъвто човек няма никаква информация. Според случайен потребител на Reddit обаче това е напълно възможно, като Snapchat го е активирал като прочетено, защото може би профилът ти е деактивиран, в което аз не намирам абсолютно никаква логика, въпреки че никога не съм използвал Snapchat. Според мен не е възможно Snapchat да деактивира профили, които просто са в състояние на неактивност, не знам, пишете долу в коментарите. Ето още една тъжна подробност за нея. 2 месеца преди изчезването си Макела прави пост в социалните мрежи. Пост, който представлява скриншот на Snapchat профила ти, като в описанието пише, че просто си търси приятели, защото няма много такива в реалния живот. В този пост тя категорично заявява, че не търси интимност, нито никакви нецензурни снимки, секс шатове и така нататък. Тя просто търси приятели, с които да споделя. Следващите се спират на конкретен човек, с когото Макела общува онлайн. Човек на име Кристофър. Те го разпитват и проверяват дома му, след което обаче стигат до извода, че няма какво да изкопчат от него. Той им споделя, че е бил просто приятел за чат на Макела и когато тя е страдала от депресия преди години и е имала самоубийствени мисли, той е помогнал да премине през този тежък период. Според полицията и познатите обаче, когато тя изчезва, не е имала такива проблеми. Въпреки че тя изчезва безследно, според полицията тя въобще не е напуснала град Йорктън на този фатален 12 април през 2016 година, което означава, че според полицията най-вероятно тя е била убита още в деня на изчезването. Търсенето на Макела Бали продължава и до ден днешен, но без резултат. Наистина е трудно да предположим какво може да се е случило с нея, но едно е ясно и то е, че каквото и да се е случило с нея, тя със сигурност е искала да напусне Йорктън на 12 април през 2016 година. Но не се разбира къде, с кого
и защо тя изчезва и дали въобще постоянното изчезване е доброволно или всъщност е станала жертва на конкретен човек или дадена ситуация. И така, скъпи приятели, това ще бъде всичко за днес и за случаят на Макела Бали. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ако имате някакви теории за това какво може да се е случило с нея на 12 април през 2016 година, ще се радвам, ако споделите мнението си в коментарите. Ако видеото ви е харесало, може да натиснете лайка, да се абонирате за канала, по този начин ще подкрепите мен и развитието на този канал. Също така ще получавате много повече от това съдържание. Благодаря ви, че бяхте с мен, останете живи и здрави. Ще се видим в следващото видео. Пожелавам ви безсмъртие. Peace!